Вие сте с предаването на площада Стишо, а днес ще си говорим за вчерашните протести, за случая с брутално умъртвяваните животинки и за неразбирането на случая такъв какъвто е. Кой, как и защо го раздуха, защо в този момент, хвърля ли се димка, за да бъде отвлечено вниманието от други по-важни теми и каква е цената на човешкия живот. Какви са ценностите на тези, които защитават уж животинките, а не мислят за това какво се случва с хората. Кой защитава правата на хората? Кой протестира, когато имаме безобразно и брутално убийство на някой човек? На дете, на жена, на мъж? Кой, кога и как се загрижи и протестира за това, че избиват или бият и пребиват нашите баби, дядовци, изнасилват ги по селата, за да им вземат пенсиите и никой не върши никаква работа? Повишаване заплатите на хората, на служителите от МВР и най-голяма бройка от глава на населението, но нито един полицай в нито едно село. Но за това никой не говори и никой не протестира, когато имаме такъв случай. Даже скоро бяха пребили един мъж, за да му вземат парите, беше около Коледа, за да могат да ги изиграят на комар. Нещото мина и замина, дядото едвам посрещна коледните и новогодишните празници в болница, този го хванаха, който го беше пребил. Никой не излезе на протест да го сложат за 72 часа и да го съдят после по каналния ред, а всичко мина само с дребно хулиганство и предупреждение към въпросния човек, който се оказа всъщност и рецидивист и многократно извършил тези действия. Но вчерашните защитници на права и свободи на животни и хора въобще не повдигнаха този случай и не протестираха тогава. Но за всичко това ще си говорим в следващата част на предаването на площада Стишо. Така че, останете. Вчера в София се проведе протест за защита от насилие над животните. В първия момент погледнах и се почудих защо тези хора не бяха на протест за защита от насилие над хората, за защита на гражданските права. Не можах да намеря отговор и реших да пусна един пост във Фейсбук, който гласеше и продължава да гласи, защото стои там, че когато в една държава протестиращите за правата на животните станат повече от протестиращите за правата на хората, тази държава умряла, а този народ е мъртв. След което се изсипа един невероятен хейт, без въобще някой от хорицата от жълтопаветните фундации, които бяха изкарани под строй вчера след разразилия се скандал със случай на брутално умъртвяване на животни от страна на хора, свързани по един или друг начин с ДБ, което е за втори път садистични изпълнения от членове на тази партия и техни приближени, се разрази в пространството и в Република България. Или иначе казано, за втори път имаме хора от демократична България, които садистично умъртвяват други живи същества. И за да не съм голословен, ще ви припомня случая, в който майка и дъщеря убиха, удушиха по брутален начин съпругът на дъщерята в един автомобил, ако се сещате за случая преди няколко години. Оказа се, че жената, която удушила съпруга си с помощта на майка си, е пак член на тази групичка ППДБ. Или иначе казано, жълтопаветните умно красиви, които ни заливат с ценности европейски, заливат ни с морализъм, заливат ни с борба с законността и най-важното, заливат ни карат на сила да приемем джендър идеологиите и всички тези съпътстващи помярщини и простоти, които следват от тези идеологии. Какво имам предвид? Заравяйки се в случая и гледайки снимките и клипчетата, които се разпространиха в интернет пространството, забелязвам, че това е една джендър игра за хорица, които по един или друг начин така упражняват своите сексуални навици, най-простичко казано. Винаги съм държал позиция, в която не одобрявам тези извратени, дори най-малките такива.
Многократно съм критикувал София Прайд и всичките признавания на такива права на всякакъв такъв тип извращения. Това извращение е в крайност и то е пак по тази линия на извращенията, за която говоря. Просто джендъра ги пере, казано на жаргон, точно по този начин. Едни задоволяват сексуалните си нагони, като плащат за да гледат подобни извратении, а други вършат извратениите и се възползват от сексуалните слабости на хора, които плащат за това. Или иначе казано, психиатрията е пълна. Тези от ППДБ ни карат да сме толерантни веднъж към себеизразяването и сексуалните практики, които практикуват тези хора, от еднополови бракове или там връзки до не знам си какво. Следващия път, когато това излезе извън релси, започват да стъчкуват сами срещу себе си и когато разберат, че е замесен човек от тяхната сектантска група, финансирана от чужди фондации за да уронва моралните ценности и да ги съсипва в Република България, рязко се оттеглят и си махат шпиц командите. След като пуснах този пост, всякакви такива природозащитници и любители в кавички на флората и фауната се изсипаха да ми обясняват колко лош човек съм бил, без въобще да разберат какво точно е написано в пост. Всъщност в България се извършва един огромен геноцид срещу българската нация и българското население, българския народ и хората, които живеят в България. Някъде към 89-та година ние бяхме 9 милиона души население на тази държава, а в момента сме 5,5. Това са 3 милиона и половина българи, които са изчезнали. Това не е ли геноцид и убийство на хора? Не е ли геноцид и убийство на хора това да ги гониш от родината и те да не се връщат никога? Не е ли изнасилване на техните права и не е ли психическо насилие от страна на държавата? Не е ли насилие това баби и дядовци по селата да бъдат бити, изнасилвани и да им се взимат пенсиите? За тези случаи, тези защитници на правата на животните не протестират. Защо не излязоха на протест същите тези хора, когато бе убито момчето по особено жесток начин и заровено в Цалапица, ами си стояха мирно по къщите? Защо същите тези правозащитни организации, които толкова милеят за живота и здравето на животинките, не се вдигнаха на протест, когато от държавата извършваха насилие върху животните на Байрибан, когато ги бяха карантинирали незаконно и на тях им се подсичаха копитата и те умираха? Пример. Защо същите тези хора, защитници на животните, не вземат отношение, когато кучета разкъсват, бездомни кучета разкъсват хора и се чакат с часове и дни от инспекцията, за да ги приберат и хората не могат да се приберат по къщите си. Не могат да пуснат децата си на училище. Къде са те да протестират тогава? Срещу държавата, срещу правораздавателната система, срещу законите, срещу главния прокурор. Къде са същите тези хора и тези моралисти да протестират, например, за това, че бе убито едно момче в Кула? Къде са същите тези моралисти да протестират срещу това да се приключи войната на пътищата и да помогнат или по някакъв начин да натиснат по същия начин граждански да се реши проблема с убитите хора на пешеходни пътеки, да се спрат шофьорите, които карат пияни и другирани? Къде бяха същите тези да протестират срещу Семерджиев и полицайката, която му беше помогнала да се прикрие, когато той уби 2 момичета на булевард Черни връх след употреба на дрога? И имаше инциденти с още един човек малко след това, а може би 2 години по-рано беше убит там Милен Цветков. Да, за него имаше протести, защото той беше обществена личност, мир на праха му. Къде са всичките тези? Защо не протестираха, когато
избиваха животните за птичи грип, луда крава и така нататък и така нататък. Къде бяха тогава? Защо и тогава не се вдигнаха на протест? Защо не протестират, когато някой убие хлебарка? И тя е живот. И тя душа носи. Защо не протестират срещу поставянето на капани за плъхове около големите търговски вериги? Защото и плъховете са като бездомните котки и кучета. Те обитават заедно с нас флората и фауната на града. Защо? Когато го тровиш явно, тогава не е по особено жесток начин. Когато го шибнеш с метлата, например, плъхчето и се разлетят по същия начин каранти, тогава е по жесток начин, но за тези животни и дума не става. Защо не стъчкуват срещу тези, които отиват на рибарниците и хващат риби? И ги порят после с ножове и ги слагат на скарата. Рибата не е ли животно? Тя не носи ли душа? Този риболов не се ли прави за удоволствие, както и тук това нещо се случва? Значи да протестираме за абсолютно всичко такова. Тоест всяко едно живо същество носи душа. Защо същите тези, които протестират срещу този морален упадък, не протестират, когато дървената мафия изсича дървета? И те са живи. Според някои те душа носят. Но тогава същите тези моралисти не протестират. Не протестират и когато един мъж заля жена си с монтажна пяна и я сложи в багажника на един автомобил, за да се удуши вътре по най-брутално жестокия начин. Не протестираха и когато една журналистка в Русе, ако се не лъжа, беше убита брутално, докато се разхожда покрай Дунавската алея. Не протестираха и когато имаше престрелки насред София и беше убит, примерно, нотариус. Тогава протестираха, защото той е влизал в схеми. Не, че не трябва да се протестира за тях. Напротив. Но някак си избирателно винаги се намира такава тема, когато в обществото има тотално напрежение, когато са замесени политически партии, политически играчи, които искат да изиграят българския народ. Всъщност, къде е ДАНС в цялата ситуация? В ДАНС има отдел киберпрестъпления и има хора, които отговарят точно за такива неща, които се разиграват в пространството. Стигнахме до там в това общество, че едно момче ходеше и гонеше и хващаше педофили, защото полицията и ДАНС не си вършеше работа. Ален, мисля, че се казваше момчето, 100% всички сте гледали част от тези клипчета. Ален с още една група негови приятели хващаше педофилите, които търсеха момченца и момиченца, за да се забавляват сексуално. Но пък от друга страна не знам тогава защо ДБ не протестираха срещу тези действия на това момче, защото трябва да уважаваме джендър изпълненията на всеки един и неговите сексуални извратении. Всъщност тук това, което казах, е, че няма държава и няма сензитивност сред хората за това какво се случва около нас. Моралните ценности са тотално деградирали следствие на всичките тези ценности, привнесени ни от Западна Европа. От ЕС и техните малумни разбирания за това колко пола трябва да има и как да си задоволяваме сексуалните нагони. Оттам дойде това нещо тук. Него тук го нямаше. И забелязвам как млади хора с плесенясали мозъци не могат да разберат това, което им говоря. И започват те да ми обясняват за животинките, насилието над тях и така нататък. И така нататък. За сведение на всички хейтващи, хейтери и тези, които се опитваха да се изливат и да коментират без въобще да са разбрали какво казвам, само ще кажа, че аз съм имал домашно кученце. И аз съм гледал други домашни животни, защото обичам животните. Това обаче няма общо с възприятията на случките, които се случват. Да, там
е имало наистина брутални сцени, брутални убийства и това не е нормално. Това е за психиатрия, както се казва. Но тук имаме криминален случай, който криминален случай е в компетенцията на прокуратурата, съда и полицията. И както казах, ДАНС има специален отдел за такива киберпрестъпления и следене за такива практики в пространството, в интернет пространството. Къде са спали служителите на ДАНС през това време и 2 години и половина не са видели, че там се случва нещо такова и че някой върши тези неща, са чакали сигнал да дойде някъде от чужбина. Или може би защото момиченцето, което по брутален начин умъртвявало животинки, е било дъщеричка на някой приближен на хората от ППДБ, от ръководството на ППДБ, защото излезнаха снимки на майката на това момиче, която е била кандидат кмет от тази партия. Може би всички забравиха удушения съпруг, за който споменах по-рано. Защо никой не се хвана и не вскочи на площада да защитава тогава правата на хората? Защо никой не осъзнава, че ние сме в демографска катастрофа, а не криза и държавата бавно и полека умъртвява народонаселението с взети решения? Мъчително го умъртвява, което е наказуемо по закон. Защо не излизат тези същите хора за такива протести, когато им отнемат човешки права, като правото на глас, например, и подменят изборни резултати? Не ги виждам по площадите. Не ги виждам да се борят за това да има по-добри условия в училищата и детските градини. Не ги виждам да се борят за това да има по-добри условия в психиатричните болници, например. Скоро ми се случи да попадна на едно такова място, на свиждане на един човек и да ви кажа честно, бях тотално, разтърсен от картината, която видях там. В болнична стая, където гледат психично болни, креватите имат дървеници, които дървеници ядат хора. Хора, които се нуждаят от болнична грижа. Знаете ли, например, че в Шумен има нещо подобно на психодиспансер, в който лежат тежко психично болни хора? Знаете ли в каква мизерия и какъв мухъл и в каква разруха стоят тези хора там? Защо няма протести за това? Това са също човешки същества, които имат нужда от грижа. Когато имаше проблеми по хосписите с възрастни хора, защо същите тези хора не излязоха на протести да защитят правата и правото на живот и достойни старини на хората, които бяха тормозени? Там излязоха десетки, стотици случаи. Всички от вас знаят и са чували за системата Ни убива и за проблемите на въобще всички майки и хора, които са в неравностойно положение. Защо тези хуманисти, тези пацифисти, тези емпати в кавички не излязоха да подкрепят тези хора или да се борят за техните права? Защото и те имат право на живот, право на достоинство, право на съществуване, както се казва. Защо? Аз лично съм ходил на такива протести, грижили сме се за такива деца, за хора в неравностойно положение. Продължаваме да се грижиме и аз, и всички от организацията Будители, на която съм член. Тези същите от вчера не съм ги виждал. Но иначе са смели. Пишат, протестират, правят си селфита. По този начин защитават животните. Селфат се сами как са отишли на протест, за да могат да се отчетат във фондацията, да им дадат парички и до там. Вярно е, имаше и хора с чисти намерения и чисти цели, които са отишли да протестират така. Ще ви напомня случая Дебора и как отидоха политици да си правят политически пиар. Този път разума надделя, явно защото са разбрали, че техен човек е замесен и ще стане страшен гаф, а гледам, че са спрели и кранчетата и голяма част от тези емпатии и защитници вече не пишат по мрежите и не говорят по медиите. Няма ги и на площада. Явно защото се разбра откъде е тръгнало всичко.
Осъзнавате ли сега защо много хора, които са против провеждането на прайдовете и всички тези извратени в центъра на София и разпространяването на всичките тези джендър идеологии и ЛГБТ в училищата и сред нашите деца са прави, че се съпротивляват срещу всичко това? Защото това е краен израз на джендаризъм, което видяхме от клипчетата и заради което протестират. И баз държа, че половината, даже 70% от тези, които вчера протестираха срещу насилието над животни, подкрепят София Прайд, който пък всъщност идеологиите, които защитава, водат точно до такива извратени ролеви игри. Или примерно да кажем рязане с ножчета. Имахме и такъв случай, тогава се протестираше пак. И накрая ще се окаже, че някой имал такива нестандартни сексуални практики, просто в един момент е прекалил и случая стана обществено достъпен. И се вдигна невероятен шум. Защо? Защото тези неща се толерират, прощавайте, и защото някой някъде от ЕС и от Демократическата партия на Съединените щати, соросоидните фондации, каза, че така трябва да сме толерантни и трябва да сме модерни. Представяте ли си докъде стигнах? В същото време обаче за българските деца, за българските пенсионери, за хората в неравностойно положение никой не се грижи, никой не протестира. Скоро имах случай с един младеж, с майка му, с малка кола, да ме помоли да му помогна да се прибере вкъщи. Защото човекът е на количка, парализиран от кръста надолу, около 120-130 кила мъж, а майка му беше възрастна женичка на 60-70 години и 50 кила. Помогнах му естествено и видях ежедневните мъки на тази жена, която гледа сина си в това положение. Видях и неговите мъки, видях и тъгата в очите му, че винаги трябва да моли някой друг да му помогне. И тук питам, къде са пак тези моралисти, които са срещу насилието? Не е ли това също насилие над човешко същество, което не може достойно да се самообслужи или някой да му помогне, да му бъдат създадени условия, за да може да се чувства достоен човек? Къде са? Защо не подскачат там? Защо не търсят сметка от хората, които пишат тези закони, които трябва да гарантират достоинството и живота на социално слабите групи? Цитирането на Махатма Ганди е много хубаво и веенето като знаме на такива мантри, само че тези хора забравят кой е Махатма Ганди, какво е направил и къде се намира в времето и пространство на световната история с делата си и кои са те. Те са просто грантояди, активирани, за да отвличат в момента обществено внимание с този случай. И защо ви го казвам? Защото пак се връщам за n-ти път на ДАНС. Те имат отдел киберсигурност. И защо никой не насочи агресията си към тях, че не са си свършили работата? Не е имало действия по превенция и не са разконспирирали този случай, за който ние, всичките български граждани, от нашите данъци, на тези хора им се плащат заплати. Много е лицемерно това поведение на много хора, които по този начин искат да кажат или да се покажат, че защитават някакъв обществен интерес, което всъщност не е вярно. А сега си представете колко добре си върши държавата работата и какви пацифисти и защитници на правата на хората и животните са тези същите, които грам не са си мръднали пръста, когато едно детенце с аутизъм в Пернишко изчезна за 2 дни. Сега си представете безпомощността на органите тогава, заедно с тази безпомощност на ДАНС, до какво можеха да доведат. И всъщност кой е виновен? Виновни са управляващите. А кой управлява през последните години най-много?
същите тези евроатлантици, които ни говорят за евроатлантически ценности. През това време, пак ви казвам, нарушени са основните човешки права на българските граждани, като правото на волеизявление и даване на глас. И никой не протестира за това. Активира се тема в момент, в който започват лавинообразно протести от всички страни срещу въпросната нелегитимна власт. През това време се бърза да се приеме един бюджет, който трябва да обслужи Борисов и Пеевски. Най-често Борисов и Пеевски са обслужвани от ППДБ, като те им осигуряват или перде, или им осигуряват съответни мнозинства за тежки решения, които касаят физическото и политическото оцеляване на двама души, които държат за заложник цялата държава и народа в нея. И изведнъж тази тема от нищото. Точно сега. Не съм привърженик на конспиративните теории, но знам как действат тези от тъй наречената политическа класа, колкото и фалшива да е тя. Предния път изкараха случая с Дебора, мисля, че се казваше. И видяхте докъде стигнаха нещата. Миризлива работа от всякъде, ама от всякъде много смърдяща. Но това не попречи да се активира вълна от протести за домашно насилие. Когато обаче Леля Пена набие Чичо Гошо, защото той се е прибрал пиян и той ходи на другия ден син на работа и с оттоци, тогава такива протести няма. Защото видите ли, Чичо Гошо бил мъж и как Леля Пена ще го бие. Когато Леля Пена дигне секирата и разчлени мъжа си и децата си, примерно, тогава пак всички спят и никой не излиза на протест. Имахме и такива случаи. Защо тогава не тръгнаха да протестират и да искат пълно прилагане с пълната тежест на закона срещу тези изверги, които посягат на човешки същества, посягат на децата си, колят ги, разчленяват ги, вкарват ги по багажници, заливат ги с пяна, заравят ги полуживи в гроб. Защо тогава нямаше вълна от протести? Защо го нямаше този ентусиазъм сред тези хора? Всеки сам от вас може да си отговори. Истината е, че за пореден път мажат ските на българското общество, а хора, които са грантояди и са на хубави заплатки към фондациите, яхват една тема, за да са флагман и да обслужат точно определени политически играчи в този момент. Кога сте видели някой от тези да отиде, примерно, да протестира пред кучкарника в Богров, например, за тежките условия там? Защото са много загрижени за животните. Има и на други места такива кучкарници. Примерно, чул съм за такъв отново в Перник, който е в адски тежко състояние и кучетата живеят в едни тотално порутени кочни, които са отвратителни. Защо, примерно, същите тези не протестират там за правата на тези кученца? Не съм ги чул, не съм ги видял. Даже преди няколко години, когато обикаляхме заедно пак с едни мои съратници да събираме пари и да просим буквално, за да може това нещо да се оправи, защото там една такава защитна организация ни помоли за помощ, всеки отказваше. Общината отказваше. Кмета, който в момента този там на Перник, дето казва, те не са добре дошли в града, на него му е в дворато и нещо. Защо не го е оправил, като и той е такъв поборник за правата на животните? Ето интересни въпроси. И задавам ги директно и всеки един от тези, които са споменати, нека да отговори. Защото в крайна сметка, когато се повдигат такива теми, обществото има право да знае абсолютно всички неща, защо се случват. Защо се стига до такива положения. Стигаме до там, че нашата сензитивност е толкова ниска към тези неща, че забравяме, че всъщност ако ние като хора живеем добре, и животните ще живеят добре, тъй като ще можем да се погрижим за тях.
Когато нашите права като разумни човешки същества са нарушени, най-естественото и правата на животните да бъдат нарушени. Защото в крайна сметка ние сме висшето създание по една или друга причина на тази планета. И ние решаваме какво да се случва на нея. Дали да се отсече дърво, дали да бъде заклано прасе, или да има прочистване на животни, защото някой решил, че трябва да разчисти терена и да вкара гнило месо от чужбина, стояло 20 години, 30 по контейнерите. Това не е ли също нарушаване на правата на животните и хората? Да избиват едните нарочно, за да могат да тровят другите с канцерогенни храни. Не е ли геноцид това, че нямаме здравеопазване и когато легнете в болница, тавана може да ви падне на главата? Защо никой не протестира за трагичното състояние на Александровска болница, когато Коце Ботокса, сега депутат от ГЕРБ, я остави с милиони задължения и мухал по стените? Тогава нямаше протестиращи. Даже когато се споменаваха тези неща, имаше хора, които го защитават по дяволите. Разбирате ли в каква сбъркана държава и в какво сбъркано общество живеем? Тотално объркано с възприятията и ценностите си, които са надолу с главата обърнати. Ако ние като общество не разберем, че първо трябва да се подобри състоянието, моралните ценности, живота и здравето на хората в България, преди да почнем да оправяме кученца, котенца, плъхове, крокодили, мечки, няма как да стане. Стигна се до там, че се занемаряват планини, правят се уникално тъпи закони, за да може Витоша от национален парк да стане природен парк, да се направи планината на Салата и да бъде недостъпна, да се махат лифтове. Защото и там някакви природозащитници защитавали шипките, например. За да не се карат ски, има 2 шипки на пистата и няма да се режат, за да не може пистата да функционира. Зелената мафия и псевдо загрижените хорица, които рекетират и държавата и фундациите с тези свои действия, тотално опоручават тази кауза. А иначе да ви кажа, аз много обичам животните. Толкова много ги обичам, че винаги съм се грижил за всяко едно от тях. И винаги съм гледал то да е на свобода и да живее на собствената си територия, в собственото си местообитание. Защото там се чувства най-добре. Както ви казах, имал съм кученце и съм осъзнал, че това кученце трудно живее в апартамент. Вярно е, да, ти му се радваш, то ти се радва, но ти на практика ограничаваш неговите права и свободи. Или иначе казано, колкото и да е домашно животно, кученцето си иска двор. Същото и с котенцето. Лошото е, че тук един случай служи за това, за да бъде отвлечено вниманието на хората от основните, от истинските проблеми в тази държава. И още по-тъжното е, че самите хора не го осъзнават. И вчера, понеже някои ми сложиха думи в устата, че аз съм бил против протест за такива работи, само да кажа, никога не съм твърдял такова нещо. Твърдя само, че когато започнат тези, които защитават правата на животните, да стават повече от тези, които защитават правата на хората, нещата не стоят добре и са тежко умрели и в кома. В мозъчна кома, в мозъчна смърт, ако щете, защото не се разсъждават трезво върху ситуацията в страната ни, в битието ни, в живота ни. Сензитивността за това какво се случва около нас е тотално спаднала и всичко ще бъде пушилка ден до пладне. И в подходящ момент ще ви го напомня отново, защото на българина трябва да му се напомня постоянно. Затова ви напомних и случаите с убитата жена в багажника и залята с пяна,
за момчето от Цалапица, което беше убито зверски, за тази от ППДБ с майка и дето заедно удушиха мъжа й по най-грубия и зверски начин, за разчленените в куфари хора, изхвърлени в кофи за буклук. Протести тогава, пак казвам, нямаше. Не се търсеше отговорност от тези, които са го извършили. Имаше случай на убит човек, който беше хвърлен с бидон и го издирваха национално, докато не го намериха в един язовир, или река ли беше, защото бидона се дигнал нагоре. Така че, скъпи приятели, уважаеми зрители, скъпи българи, за съжаление това е положението в България и такива са възприятията на хората, а пък други се възползват от тотално деградиралото обществено съзнание, за да могат да отклоняват теми и да си вършат далаверите. И за пореден път най-вероятно ще бъде успешно това им действие, гледайки и следейки реакциите и коментарите на цялостното ни общество. И понеже много хора питат и разпитват защо, как и къде, защо изказвам такива мнения, директно го казвам. Защото по един или друг начин съм си изборил правото, имам трибуна и го правя. И по никакъв начин не мисля да мълча за каквото и да било нещо, което касае живота на територията България, който живот тези от фалшивата политическа класа приведоха до ниво под нулата. Моралните ценности, както казах, отдавна са тотално деградирали и е много лесно да хвърляш такива филии във въздуха, за да можеш да си оправяш другите баки. Който ме е разбрал, разбрал. Който не ме е разбрал, си е за негова сметка и ще продължава да тъне в мозъчната си мизерия, в която е изпаднал следствие на действията, които е извършил по това да не се образова и да не се интересува от механизмите на управление на маса народ. Или както скоро ни нарече един не съвсем българин, някой си алгафари, стадо. Та вчера видяхме как част от стадото обслужи част от другото стадо, като си мислеше, че защитава някакви права на животинки. Пак казвам, имаше хора на този протест, които наистина отидоха с чисти сърца и чиста кауза, но в голямата си част там бяха хора от фундациики и грантояди, които са на къса каишка на същите тези хорица, които спонсорират ППДБ, разни други фундации, разни други издружения, движения и шпицкоманди, които винаги се стремят или да яхнат някоя протестна вълна, или да потулят някъде някой случай, като го опоручат. Толкова от мен в предаването на площада с Тишо. Аз се надявам най-накрая да започнете да се будите и да мислите и да разбирате какво всъщност се случва и е скрито под повърхността на тъмното езеро, в което се е превърнала нашата България, която, за съжаление, от ден на ден става все по-лошо място за живеене. Хубава вечер!